Hi, and thank you for tuning in to the Fight Zone podcast. This is an episode on Bulgarian. The podcast from now on will include episodes both on Bulgarian and English. So if you're from the listeners that speak English only, please skip this episode. В този епизод на The Fight is All podcast се срещаме с ютубъра Георги Шишков. Един изключително зарибяващ човек. Говорим откровенно за тестостеронова терапия, неговия вариант на Warrior Diet, как се създава съдържание, което да задържа интереса на хората и много още. Ако вече не следвате Георги, последвайте го в Instagram Георги Шишков, YouTube Георги Шишков 94. Линковете са в описанието. Надяваме се този епизод да ви бъде толкова интересен, колкото и на нас. Why do we fight? To protect home and family. To preserve balance and bring harmony. For our kind, the true question is, what is worth fighting for? The Fight is All podcast. Окей, да. Записвам. Добре. Значи това е първият ни общ подкаст, всъщност, с теб, Севка. До сега сме били, ти имаш, ти започна всичко, ти го водиш, аз бях само един епизод, както и да е. И сега... Казвай. И само е в подкаст. Само и той иска да участва. Имаме специален гост. Тук е Георги Шишков, да. Представи се накратко, за тези, които не те знаят, ти си доста известен, така че няма проблем, ами... но все пак. Снимам YouTube видеа в общи линии, това е. Започнах с фитнес видеа и преминах към по-скоро всекидневни влогове, в смисъл просто снимам живота. И в общи линии това е. Ние никога не сме били фенове, честно казано, на такъв тип видеа, да. Обаче твоите има нещо, което е супер зарибяващо. И те кара да гледаш действително. Не знам как го постигаш, обаче... Честно казвам, за първи път загледах днес сутринта, защото нали, ми казах, че идваш. И викам, добре, чай да го видим на този човек, нали, преди да дойде. И почна да гледам. И по принцип, нали общо взето, нали, са някакви супер рандъм простоти, обаче е някакво заребяващо. И като гледай се, гледай колко е заребяващо. Е така. Просто, първоначално, когато започнах да ги снимам, си виках, добре, кой ще ги гледа тия работи, защото видях от чуждестранни ютубери, че го правят и реших да пробвам и си мислих в България кой ще го гледа това и започнах и всеки следващ влог беше по-гледан от предишния и имаше един етап, който качвах всеки ден и си казах, добре, сега няма ли да умърза на хората да ми гледат живота всеки ден и аз правя едно и също и отново, всеки един влог беше по-гледан от предишния, си казах, добре, в смисъл, защото се гледа толкова, значи е интересно на хората. И оттам, в смисъл, реших, че това ще е главното, което ще качвам. Не, определено информацията вътре се заслужава. Ми, то е просто развлечение. Разнищваш много теми, които са табу, разнищваш теми, които да, това също, са приятни, да. Разнищваш теми, които са много приятни и интересни, като, например, новите неща, които излизат и хората още дори не знаят какво е, но вече могат да видят в своя влог, как влизаш и вече си там. Много, действително. А в интересницата видеа са ти много готино сглобени. Колко време ти от нея занимаваш? Защото ми, не много. Си е доста занимавка сглобяване. Зависи от това какво съм снимал, защото някои видеа, да речем имам 2 часа снимано, но всъщност видеото е 10 минути. И т.е. да прегледам всичко, което съм снимал, отнема много време, но ако, например, съм снимал влога с едно точно каквото ми трябва, ще ми отнеме 2 часа. Ако вече имам, нали, повече кадри, мога да ми отнеме до 8 часа да обработя един влог. Доста време се обработваш на видеото. Да. Иначе преди имах монтажист, преди работех с монтажист, който му пращах, нали, всичко. И той обработваше видеята, видях, ми ги качваше. Но в последствие, нали, спрях да качвам всеки ден и си казах, няма смисъл, нали, да му плащам за нещо, което мога да свърша и самичък. И вече си ги оборотвам самичък, но за бъдеще може пак да имам нужда от монтажист. Защото идеята е да качвам колкото се може повече, което носи, нали, повече приходи и по този начин мога да и отделя пари за монтажист. Не, определено имаш популярност, така че да, това ще можеш да го направиш със сигурност. Да споменеме, че аз и ти се запознахме в Арнолд. Да, Арнолд, да. И беше много хубава и приятна среща. Ти си хапваш, опита всичко реално от нашата храна, даде оценки, които са доста високи. Аз също харесвам храната там. Затова и работя. Това ти е гъпшиш.
че е супер нечестно, ако не харесваш такова някакво. И знам, че имаш цел, която не искаш да споделиш за април. Да. Но е много интересно за всички, защото реално вече си започнал диетата и имаш вече резултати. Еми да, вече съм 1 кг дома, това не мисля, че е мазина, но идеята е да падна под 95 кг. Просто ми беше предложено нещо и за да го направя това нещо, трябва да тъжа под 95 кг. Добре, да си дойдем на думата, добре, да говорим за храната. Ти си приел така вечерния челендж. Мисля, това е предизвикателство за тебе. Да. Да го направиш, това е нещо. Аз не го правя за първи път, да, но да. Да. Добре, нямаш ли желание да направиш същото нещо към хората? В смисъл, нямаш ли желание да повлечеш още хора с тебе в това предизвикателство, например? Ами... Не си ли го мислил като вариант? Как така да ги завлеча с мен? Ами, тоест... Например, да. Например, да предизвикаш някой друг да го прави заедно с теб, както, примерно, Теди иска да отслабне. Да. Да това нещо и не е, ами, тя също отслабва, между другото. Тя също започна с мен, защото тя действително си искаше още... Когато се запознахме, но аз постоянно и тиках, нали, шоколад в устата. И тя като цяло не можеше да отслабне, сега като, нали, аз станах сериозен и тя може да е малко по-стрикна. И като цяло и двамата ще отслабнем, тя иска да отслабне само 2-3 кг, доколкото знам. Мисля, аз, нали, имам 10. Но всъщност, като цяло аз със самите видеа, като показвам процеса, аз завличам хората по недиректен начин. Защото хората, като видят как някой друг е успял да направи нещо, което те искат, е много по-вероятно и те да се опитат да го направят. И съм забелязал, че такъв тип влогове, които следят прогреса на нещо, без значение дали е отслабване, например, съм си поставил някаква цел да изкача планина или нещо такова, хора, които са, нали, които са заинтересовани в това, са много по-склонни да го направят след това или по време, когато аз започна. Тоест, аз го правя, но не по директен начин, смисъл да им предлагам, нали, предизвиквам ви така нататък. Да, но аз те питам от гледна точка, примерно, това, че ти се готвиш с Арнолд, примерно, да, е много лесно за много хора да направят същото, ако знаят как го правиш ти, примерно, или нещо. Ами аз показвам, ама другото, което е, че моите методи са малко странни, защото аз ям само един път на ден. И аз бях да знам, че два пъти. Да, в смисъл, опитвам се два пъти, но не се справям повече дни. Просто това е начинът, по който съм свикнал да ям още както бях на 15-16 и го правя продължение 10 години вече, някакси не мога да стана сутрин да закуса. Просто ми е... А това умишлено го правиш и просто една вид. Мисля, това е му звучи като интермедиат фастинг. Да, то... То там започна всичко, а аз почетах, нали, за интермедиат фастинг, пробвах го и ми допадна толкова много, че свикнах с самия начин на хранене и оттам си остана така. И всъщност това не е оптимален начин на хранене. За хора, за повечето трениращи е по-добре да разделят, нали, храненето на 4-5 пъти, каже го, рече го. Но просто за мен е по-удобно. Аз на този етап не гона някакви, нали, фарпиращи резултати, така че ми е напълно достатъчно, като ям един път, два пъти. Добре, като ядеш един път, максимум два пъти на ден, да, макроси ли са или как правиш диетата си? Калории. Аз не следя, да... Мисля, единственото, което следя, е протеина. Гледам да си набавям 220 грама протеин на ден. Един път, в смисъл, това е най-важното и вече въглехидратите и мазните както паднат. Имам калорийна цел, която в момента е 3000 калории. Мисля, идеята ми е да достигна 3000 калории, като съм изял 220 грама протеин. Това е, нищо повече. Мисля, това е начинът, по който си структурирам диета. А как тренираш с такава диета? Смисъл, колко тренировки имаш? 4 пъти седмицата правя бутащи и дърпащи. Имам две различни тренировки, като всяка една тренировка бива правена 2 пъти седмицата. И в деня на дърпащи правя гръб, задно бедро, задно рамо и бицепс. И в деня на бутащи правя гърди, странично рамо и бедра. Или по-спреш спръх възстановяване без кардио, така ли? Не правя кардио за момента, в последствие ще го вкарам. Идеята е да започна без кардио на 3000 калории и малко по малко да свалям калориите и да вдигам кардио. Тоест следващия месец ще намаля калориите с 200, да речем. Последващия ще ги намаля с още 200, ще вкарам малко кардио и така постепенно ще вдигаме на голяма скорост. Намалянето на калориите за сметка на мазнините или на въглехидрата, мислиш ли? Няма значение. В смисъл, отново, мен целта ми е 220 грама протеин и калорийната цел. Това как паднат въглехидратите и мазнините няма значение за мен. А тренировката ти, в смисъл, ти идеш вечер това голямо? Да, вечер. А кога ти е тренировката? Сутрин или вечер? Сутрин ставам около 6:30-7. Първата част от деня обработвам видеа до към 10:30-11. След това се приготвям и тренирам към 12.
И след това към колко едеш? 7 вечерта. Не старваш ли много така? Еми, единственото, повечето дни, нали, казах, че се храна два пъти в деня, изяждам един протеинов бар след тренировка. И до края, до края на деня не ям. Нали, той просто... Да, тогава е най-препоръчително да ядеш, да. И почва да ти да А и понякога ми пада кръвното. Мисля, това се случва обикновено, когато съм по-така в дълбок дефицит, т.е. вече когато съм отслабнал няколко килограма. А иначе сега в началото, дори да не ям цял ден, не ми пречи. Мисля, функционирам си напълно перфектно. Добре, как се прави такава тренировка? Нагладно едва ли не е смисъл? Тя не е точно нагладно, защото то реално се разгражда храната, нали? Ами, например, ако тренирам между 11 и 1, както правя обикновено, не изпитвам никакви изравнения, защото храната, която съм погълнал вечерта, още да, тя още ми е в стомаха, аз се усещам в стомаха всъщност, още ми е тежко. И вече ако, да речем, съм ангажиран първата част от деня и ми се наложи да тренирам към 4, тогава наистина е малко по-тегаво самата тренировка, защото вече усещам, нали, че изнемогвам, но първата част на деня не ми пречи. Мисля, тренирам си перфектно, имам си сила, всичко. Взимаш ли пред тренировъчни бустери или? Ами, не съм взимал от години, като бях по-малък като ученик, защото не съм спивал както трябва. Тогава ги взимах много често, но вече не. Мисля, най-много да пия едно кафе, ако не съм се наспал както трябва. Ако става въпрос за бустери, какво ползваш като добавки? Като добавки ползвам витамин D3. Това го взимам в сезоните, в които нямам слънчева светлина. Сега, например, цяло лято не съм го взимал, но наскоро започна да го приемам и най-вероятно ще го приемам до април месец до година, когато, нали, пак да е слънчеви дни. И протеин на прах. Това са двете единствени неща, които приемам. За или против мултивитамини? Ами аз съм по-голям привърженик на плодове и зеленчуци. Мисля, не че имам нещо против мултивитамините, но мисля, че е по-добре да си набавя витамините и минералите от плодове и зеленчуци и до цяло храната. Как успяваш да набавиш толкова витамини и минерали от едно хранене, а така, кога ги ядеш, аз ще гръмна. Ами, в смисъл, ти ако изяждаш 3 порции зеленчуци и 3 порции плодове на ден, мисля, това ти е напълно достатъчно и останалата част от храната, ако ти е, нали, горе-долу читава, мисля, не би трябвало да изпитваш някакви затруднения да си набавиш витамини и минерали и фибра, естествено. Да, фибрата беше въпроса. Да, да, фибрата, като цяло, тя идва главно от овеса, който ям и също така от половете зеленчуците. Обикновено на края на деня имам между 30 и 40 грама фибра, как ли го речем. А какво ти представлява едно ядене вечер, като обем? Така, това е много. Тоест имам месо, като гледам от месото да си набавя между 100 и 120 грама протеин. Правя си увесени ядки с протеин на прах, като вътре слагам 100 грама протеин на прах, което ми добавя 80 грама протеин. И освен това ям протеинов бар. Ако не съм го изял по-рано през деня, го ям вечерта. И също така, мисъл, ориз, спагети, хляб, цяло всякакъв вид въглехидрат, в смисъл не дискриминирам, цяло ям всичко. И отделно ще изям плодове и зеленчуци. Зеленчуците, които ям, спанак, рукола, тиквички не ям, не харесвам тиквички. Домати, краставици, цяло типичните зеленчуци, вече плодове там гледам всеки път да си избирам по-различни, в смисъл какво да се свежи в магазина. Цяло. Кафяв, бял, черен. Бял. В смисъл, предпочитам бял рис. Мисля, нямам против, нали, черния и кафява и така нататък, но просто бяле ми допълня едно вкус. Басмати, да, ми е любимия. Заради храносмилането, предполагам. И жасмин райс също много ми харесва. А заради храносмилането или вкуса? Вкуса, вкуса просто. А любимото ти месо кое е? Храносмилаш на ласа, така да се каже. Ами, да ти кажа честно, откакто започна да ям конско, стана голям фен. Знам, че много хора, нали, са против яденето на конско месо, но мен лично ми допада и може би след конското бих казал свинско. А добре, конското казва, че не е подходящо за жени. Чува ли си това нещо? Не, не съм запознат с това. Определено не съм го чувал. Цяло аз не харесвам такива изказвания, че едното не е хубаво за един, а пол е хубаво за другия. Не виждам връзката между двете неща. Как така едното ще е зле за мен, а ще е лошо за теб? По-скоро си до човек. Да, точно, това ще и да кажа, да. Човек до човек си има толкова голяма разлика, пък повече говорим и за там расови и такива някакви белези и така нататък.
Ти спомена, че пиеш кафе преди тренировка, да, с 70 диетична кола или сода. Ами, аз не пия много вода. Това е нещо, с което съм доста така популярен. Миналата година пиех дерби напитки, защото не им правя реклама, не съм спонсорирал нещо такова. Но аз сутрин започвах, отварях шишето от 3 литра и до края на деня го нямаше. И това ми бяха течниците за целия ден. Без да преувеличавам. Вода единствено слагах, например, ако си правя, в мисъл правя си месото с вода понякога, например, правих си увесените ядки с вода, но като цяло директно така да пия вода не пиех. И вече в последствие започнах да пия малко повече вода, като да речем пия половин литър на ден, и отново останалата част вече ми идва от диетична кола, също така има едни сокове, които са без захар, които много ги харесвам. И въобще ни това е нещата, които пия. Как си като, като енергия по време на дня? Имаш ли момент от дня, в който ти спада енергията, примерно ти се доспива? Това нещо, в смисъл, стига да съм се наспал добре, нямам никакви проблеми. Аз съм забелязал, че съня е нещо, което ме ефектира най-много. Ако аз съм недоспал, не ме интересува какво съм ял, не ме интересува колко кафето съм изпил, аз не се чувствам пълноценно. По принцип човек, той съня не се компенсира, не може да компенсира със сън с добавка. В смисъл, съня си е сън, няма как да го компенсираш. В смисъл, каквото и да правиш, и то ако не спиш такъв нощен сън между 12 и 4, няма как да го ставиш. Така че, начинът по който се храня не ми ефектира енергията или нещо подобно, единственото, което ми ефектира енергията е съня, винаги. И това винаги е било още така, още малко. Какво мислиш за мелатонина тогава? Харесвам го. Помага с за по-добър сън. Това, което не ми харесва, са сънищата. Мисля, много хора имат този проблем, че самите сънища са прекалено реални. Аз имах, имах два случая, в които наистина щях да получа сърдечен удар. Мисля, защото се събуждам и просто съня ми беше толкова реален, че се изплаших. Е, какво сънува, кажи? Не си спомня точно какво съм сънувал, ама наистина това беше нещо, което ме отказа от мелатонина. Харесвам го, защото наистина първоначално, когато започнах да го пия, спях значително по-добре, но тия двата сънища, които имах, не. Просто се отказвам. Знаеш, кое е това за мен всъщност? Много интересно. Ако се събуря, примерно, че ми си ходи до туалета, защото така спия много вода, много, и ако се събуря, просто съм супер свеж и повече не мога да се върна в леглото и край. И това ме отказва отново. Не, аз го нямам. Това се замислям отново, затова ти зададах този въпрос. А и знам, че много хора имат проблеми с съня като цяло. Заради кафета, значи колко кафета казахме? Ами максимум 2 на ден. Гледам да ги пия до 12 часа, защото ако ги пия след 12, не мога да заспия, като цяло имам проблеми. И затова и сега, като дойдох такова вас, исках чай, защото вече съм изпил 2 кафета, ако изпия трети, най-вероятно ще ми е малко по-трудно да спа. И другото, което гледам да не пие, в смисъл, защото пие диетична кола, което също има кофеин. Да, цяло избягвам да пие и нея след 12 часа, но въобще ли не това е. А колко кола пиеш? Това е интересно също, защото особено фарно полотизва да. Това хора, които в смисъл разпитват за такива напитки, нали, колко кола пиеш на ден диетична? Ами диетичната кола е пия първата част от деня, т.е. сутринта като стана, направя си кафе, след като изпия първото кафе, пия кола. И след това евентуално си правя второ кафе, но да речем пия половин литър максимум на ден и вече останалата част от течностите са сок. В смисъл сок без захар. Това е главното, което пия в момента. Няма вода. В смисъл единствената вода, която пия е по време на тренировка, което е половин литър. Това е. Не мога да повярвам. Да. Аз пия по сигурно 4-5 литра на ден, в смисъл имам чувство, че мога още, нали? Което е, защото колко повече тренираш, нищо ти ще засилиш, като почнеш кардиото. Ами, такова аз просто не харесвам вкуса на водата. Знам, че това ще прозвучи малко странно, но просто харесвам нещо, което има някакъв по-приятен вкус. Добре, другата тема, която така сега гледа въпросите ти, е относно синефрина и юхембима. Окей. Какво ще кажеш ти за тях, особено за жените, в смисъл? Нещо, което е окей ли, или реално смисъл трябва да го избягват? Ами мисля, че синефрин никога не съм ползвал, като не съм голям фен, а не мисля, че като цяло ще би помогнал, колкото го изкарват хората, така да го кажем. Аз лично съм приемал ефедрин, който нали, е по-така силната версия. И мисля, че тя е значително по-ефикасна, естествено тя идва със своите странични ефекти. А вече за юхембима съм го ползвал,
И то в доста големи дози. Мисля, че най-високата доза, която съм ползвал, беше 35 мг на един път. Не видях кой знае какви резултати, но самите проучвания сочи, че е ефективен. Аз лично не видях резултатите, казвам си го съвсем искрено. Защото хората, нали, споменават, нали, определени ефекти, които получават от Юхимбима. Аз лично не ги получих никога. А и също така полуживота, в смисъл времето, което действа в организма, е сравнително кратък. Тоест, ако ти не го... Ако, когато е актива на самата съставка, ти не правиш, нали, кардио или цяло някакъв вид упражнение, тоест то няма смисъл. И затова се отказах да го употребявам, но на хартия е ефикасен. И го препоръчвам на хората, вече си не фриансам. А клембутерола? В Австралия това нещо беше тотално бамнато, не можеш да вземе се едно за стероиди, питаш, в смисъл беше нещо страшно. Клембутерол съм използвал в изключително големи дози, заедно с други фетбърнери, които не са, нали, позволени от закона, как се викат. Клембутерол съм ползвал до 220 микрограма на ден. Което, в смисъл, мисля, че максималната доза, която се препоръчва, нали, за хора, които се опитват да отслабнат с клембутерол, е 120 мг, микрограма, извинявам се, аз приемах 100 микрограма повече от това. Което е много, много сериозна доза и повечето хора, ако приемат подобна доза, най-вероятно ще им стане нещо. Аз лично съм забелязал, че моето тяло свиква много бързо към стимулантите. Мисля, заедно с клембутерол съм пил ефедрин, мисля, заедно съм ги пил. Като също така съм взимал по 100 мг ефедрин на ден, което също е доста висока доза. И всичко това съм го взимал и да речем пия ги, предполага се, че ти вече трябва да кипиш от енергия и аз лягам да спа. Мисля, аз наистина ми действах по такъв начин. Не, че три кафета не може. Да. Сега вече не мога, защото аз спрях да ги... Мисля, тия глупости, които, нали, с клембутерол и ефедрин, съм ги правил като малък. Аз като малък бях много безотговорен, правил съм много глупави неща, които са ми застрашали здравето, но аз не го осъзнавах тогава, защото мен беше по цяло фикс идея да изгледам колкото съм по-добре. Така че ако знаех, че тоя клембутерол ще ме направи по-релефен, аз направо го взимах. Мисля, въобще обаче, не го мислех. Ти сега, да? Преди това, има ли си някакви брутални странични ефекти от тези неща, които си правил? Така, странични ефекти. В тези неща, които са останали, са може би оплешивяването, което имам, което стана на доста ранна възраст и също така окосмяването по тялото. Това са страничните ефекти, които са останали от употребата на, нали, забранените субстанции. Една от причините да питам за Юхимбим, да, беше точно тази, защото в страничните ефекти в листовката си дават, нали, точно оплешивяване и като... Ами то това дойде от стероидите по-скоро, оплешивяването и окосмяването. Да. Ти не си плаши. Да, но... Хората могат да те видят, че е това. А, но всъщност, например, от страна, мисля, че оплешивяването се наследява в страната на бащата. Да, тоест... е наследство, да, с генетика. И, например, знам, че от страната на баща ми мъжете са почнали да оплешивяват на около 25 годишна възраст. А доколкото аз започнах на 20. Което е няколко месеца по-късно, когато започнах да потребявам стероиди. Той започна да ги употребявам и 6 месеца по-късно започнах да виждам как това ми влиза по-навътре и по-навътре. Един ми да го отключил по-рано. Да, отключил го по-рано. И другото е космяването. Никой от моите семейства не е космат. Никой. Абсолютно никой. И аз почнах да получавам космяване по гърба. В смисъл, което не е много приятно. И, например, дори сега, ако не си обезкосма гърба в продължение на 2 седмици, наистина космите започват да излизат извън тениската. Толкова е зле. Да. Не, кофти сега топли, това ще видя. Кофти е. Кофти е, повярвай. Не е въобще приятно, но както казах, никой от моето семейство не е космат. Нито от страна на майка ми, нито от страна на баща ми, никой. Аз съм единствения, който е в такава позиция. Добре, не мога да не го питам. Казвай. При положение, че човека е бил на такива... На всичко. Всички добавки. Добре. Има челлендж, който има крайен срок. Да. Няма ли да се изкушиш да бръкнеш кацата с меда отново? Не, защото вече съм бил, нали, с много мускулна маса и релефен, който, нали, е мечтата на всеки мъж, да си голям и нацепен, как се вика. И вече цяло не ми е мерак. Тоест осъзнавам колко ми е ценно здравето и не мисля, че
е правилно да взимам тези субстанции на този етап. Защото аз вече, мисля, вече фокуса не ми е тялото. Когато бях по-малък, бях силно комплексиран, като цяло идеята беше да изгледам колкото си мой по-добре, нали, жените да ме харесват. И сега като цяло фокуса ми е бизнес, т.е. да изкарам повече пари, да си купя жилище, като цяло да живее живот. И затова и като цяло се въздържам да ги използвам вече. Не забравих още. Добре, дай да опитаме за бойните спортове, смисъл, защото това е много интересно. Иначе исках аз да го питам преди това за комерциалната част на фитнеса, а той толкова що спомена, че е повечето, в смисъл, това го е правил с цел, нали, да привлича вниманието на жените и да изглежда и да харесва себе си погледалото. А какво, е нормал, какво мислиш да, за повечето хора, особено не за състезателите, да, за повечето хора във фитнеса? Кое е целта? Как го виждаш ти, смисъл, хората, и особено тези коментарите, да, които ти се пишат, хората го правят това с цел здраве повече или повече го правят с цел визия все още, смисъл? Ами аз обичам да си задавам един въпрос. Ако никой не гледаше, бих ли го правил това? И го задавам този въпрос на всеки трениращ. Ако твой външен вид, смисъл, не беше оценяван от хората, ти щеш ли да си в залата? И отговор на повечето хора е не. Мисъл, т.е. повечето хора го правят да бъдат харесвани. И аз не ги съда за това, също съм го правил, но доста малък процент го правят за здраве и като цяло, защото им харесва според мен. А аз мисля, че това е малко продукт на възрастта, защото ти влизаш, нали, в спорта, просто взето за да си харесва. Или да, да приобиеш някакво признание или мисъл да се докажеш и нещо. Това си е нормален стимул да влезеш изобщо да занимаваш. Точно така, съгласен съм. А пък в един от мен нататък, като повстареш, нали, малко, нали, идват други приоритети, нали, на нещата. Да. И тогава вече почваш, нали, да мислиш по друг начин, нали, какво ми дава спорта, нали, доколко, нали, е полезно и вредно за мен. И смисъл, според мен, то в различния период на живота на човека различни неща са му приоритет, но спорта винаги е полезен, то това е факт. Да, и сега, например, когато бях по-малък, тренировките бяха до отказ. Мисъл, излизам от залата направо строшен. Случило се така, например, да тренирам до толкова, нали, усърдно, че на сутринта, като се събуда и ма болят самите стави. Не само мускулна треска, ми самите стави са ми изморени, като цяло ги усещам износени. И в последствие разбрах, че този начин на трениране, макар и да ми носи по-добри резултати, най-вероятно, когато стана на 40, ще си кажа думата. Все едно ще започна да имам по-сериозни болешки, което ще ми повлияе на живота по негативен начин. И сега, например, никога няма да ме вижда хол до откъс и хотя да тренирам по начин, по който тренирах преди, никога. Да, естествено, спаднал съм, да речем имам 5 кг по-малко мускулна маса, но знам, че ако продължавам да тренирам по този начин, ще съм по-добро здраве и няма да се усъката. Мисля, така че... Окей, как тренираш сега? В смисъл, как ти изглежда тренировъчен ден? Повторение, като тежест, нали, от максимум повторение, в смисъл, как си го структурираш? Така, гледам да правя 12 серии за големи мускулни групи, т.е. за гръб, гърди и крака са по 12 серии. Това е на тренировка и гледам за цялата седмица да са 24. Т.е. първата тренировка правя 12, втората 12. Вече от към серии, това са сериите, които правя. Това колко 12 повторения? Не, 12 серии. 12 серии. 12 серии на тренировка за мускулна група. За големите мускулни групи. Два пъти седмица. Тоест общо за цялата седмица имам 24 серии. Аз като цяло гледам да си структурирам програмата за седмицата. Тоест за всяка една мускулна група имам определен брой серии за седмицата и трябва да ги направя в тези две тренировки. Няма дали има разбра. А колко повторения правиш? Повторенията варират от 10 до 20. Цяло рядко падам под 10 повторения и въпреки, че правя серия от 10 повторения, никога не стигам дори близо до отказ. Да речем, правя серия на лежанката, стигам 10 повторения, оставям штангата, въпреки, че мога да направя 5 повторения повече. Това означава 7 от 10, 8 от 10. Даже 6 от 10. Да, RP scale. Да, RP scale. 6 от 10. Да. Като цяло това е горе-долу къде варирам. Ма не е то, просто забелязах, че това ми е напълно достатъчно да ми държи мускулната маса. Защо да се натискам излишно за същия резултат? Това дали ще е 6 от 10 или 8 от 10, не прави никаква разлика в поддържането. Интересна стратегия. Защото аз, както казах, не гоня резултати вече. Ако исках да кача мускулна маса... Ти отлагваш дори смисъл. Да, смисъл, аз ако гонех ли мускулна маса,
Естествено, този начин на тренина нямаше да ми даде резултати. Напълно ясно с това. Но в случая аз просто поддържам, така че това е напълно достатъчно. Цял гледам да правя точно достатъчно, че да си държа мускулната маса. Нищо повече от това. И не броиш крачки. Не, гледам, не броя крачки. Часовникът ти е нормален, който да, супер не да, крачки, нарадва, защото това става някаква тенденция, повече от фастинга, смисъл броя крачки. Не, има, то е тенденция, защото нали, той гледах и с него, като казвам, че с фактически ходенето, то си е тренировка. И ако да се ползва, реално тя хубавото е, че тя е така тренировка, която особено примерно за атлети, които имат по-голямо натоварване, е пести стави. Защото примерно, ай сега вашите спорта, нали, малко са ми по-стрени, по-ин спорта, нали, те са тежки тренировки и са много изхъбяващи. И в един момент идва момент, в който, нали, особено нали, атлети, които приближават 30 и нагоре, който това се запали, ставите, става приоритет, защото нали, си почва да си готвиш. Да. Добре, какво друго правиш, за да запазиш ставите рано? Взимаш ли някакви специални добавки? Не, в смисъл не взимам абсолютно нищо за стави и така нататък. Единственото, което взимам, витамин D3 и протеин на прах. Това са единствените неща. Не правиш някакви цикли там с кое? Animal Flex или нещо? Не, не. Смисъл, не съм фен от кера. Не мисля, че оправдава цената. В смисъл, ти даваш сумати пари за тия добавки и в края на деня направят кой знае каква разлика. Еми, то е така. Изпикаваш. Еми как да, да то, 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 точно, да, то е точно така. Сега, например, аз бих дал, да речем, 200 лева на месец, ако наистина знаеш, че нещо ще направи корена разлика в ставите ми. Но просто, като прочита проучванията с тях и в едното има някакви резултати, в другото няма, т.е. не си заслужава според мен. Добре, за какво ти помага тая физика? М? За какво ти помага тая физика? Освен за блоговете и за бизнеса, за друго помага ли ти физиката? Ами, мисля, при жените предполагам, че им помага. Така. Сега няма какво да се лъжи. Например, преди, когато бях натурален, когато не взимах абсолютно нищо, да, тогава тежах между 84 и 87 кг. Сега тежа 104,5. Тоест тежах 20 кг по-малко в момента. И мога да кажа, че тогава бях най-харесен от срещния пол. На 85 кг. А вече когато нали, станах малко по-тежичък, ме гледаха малко по-така странно. А това е нещо, което ми помага. И другото е с канала. В смисъл, винаги се открояваш, когато изглеждаш по-добре. Мисъл, да. Мисъл, не е факт, е хората. Просто факт е, да. Хората обичат да гледат хубави хора. Той е доказано, да. Няма, той е доказано. И с това ми помага. Всъщност вече загубих тая, как да го кажа, това желание да тренирам и цяло да изгледам добре, както го имах преди. И сега по-скоро го правя за здраве. И за канала, както казах, защото трябва да изглеждам добре за хората. И това е, в смисъл, знам, че звучи малко странно, след едно трябва да изглеждам добре за хората, но на този етап това, че изглеждам добре, ми плаща сметките, т.е. моя работа е да изглеждам добре. Да. Аз го попитах точно заради бойните спортове. Дай да го зададем няколко въпроса. Може да тренирай? Не, той е бойни спортове, не, но знам, че е бил в като боксова малък, зала. Като, да, малък, като малък тренирах бокс между... Къде? В Пазарджик. Което е било 2007-2008 година. Т.е. аз съм бил на 13-14 години. За една година тренирах бокс и след това не съм тренил никакви бойни спорта. Не те влече, определено. Ами е сега, в смисъл, предполагам, че в следващите няколко месеца ще запиша някакъв бойн спорт. Какъв бойн спорт? Ами не знам, все още не съм избрал. Просто чакам, искам първо да отслабна, т.е. да падна нали, под 95 кг. И понеже ще трябва да ги поддържам до... Отслабна звучи много така. Да. Изчистия. В смисъл, изчистиш ти, не отслабваш рано. Ами така е думата сега. Да. Но всъщност, надявам се до края на годината да съм под 95 кг и да започна бойен спорт, който ще ми помогне да се дигне енергоразхода и ще ми е много по-лесно да държа тия килограми, защото мен поддържането на... когато след като отслабна, нали, да изчистя, ми е много трудно, така че идеята ми е тогава да се дигне активността, да ми е по-лесно. Тоест, предполагам, че януари някъде се запише или края на декември. Това е тренична, да. Добре, ще го имам предвид. Вие какво тренирате? Аз съм тренирал по ММА. По ММА? Значи, моят клуб е втория клуб по ММА изобщо в България. Да. И вече 17 години
съм треньор, бях национален тренер в Австралия, президент на щата за федерацията по и на две федерации за самбо и дзюдо. Така че доста. Добре, ще го имам предвид. Имам една 150 шампиони, които съм направил. От всички хора, които съм тренирал, само един човек, който не е станал шампион до сега. Той е бащата на две от момчета, които тренираха с мен, и бащата тренираше. Но защото той беше много инат, значи той беше 50 годишен човек. Да. И той не искаше да състезава на неговата възраст. Той искаше да играе, нали, над 18 категорията, защото, нали, той има освен категории, нали, по килограми, да, има и по възраст. И той не искаше да играе с тия над 30, така че това са някакви чички, не искам да играе с тях. Нали, а според мен, той искаше да се докаже, нали, да не го бият, нали, синовете, да, искаше да играе, нали, на техните категории. И затова, защото просто той взимаше медален, втори, трети си ставаше, да, на състезание, но просто той е единствен човек, който не успя да стигне до първо място, нали, с който съм работил. Нали, става просто хора, които, да, не са се отказали. До момента, но той се тренира, нали? Е, това е похвално, това е похвално. И така, Дейв беше много такъв... И аз го карам такъв, абе, Дейв, фай, запиши се, нали, да играеш с хората, той обаче не. Той човек си иска да се докаже, да се играе на тия над 17 и така. Той също с моя баща е голям привърженик на бойните спортове. Защото той като малък, защото той, нали, е от старата генерация. И те са били за такова за развлечение. Например, след училище, какво ще правим, се бием. И оттам, нали, е започнал, нали, да се учи как да се бие. Впоследствие е тренирал, доколкото знам. И до ден днешен гледа всички, нали, бойни спортове. И, нали, спомена за твой приятел, че е започнал, нали, да тренира по-късно. И моя баща реши да влезе във форма на 42 години. Нещо такова. Значи, моят треньор, баща Емо, той е почнал тренер на 30. Ага. И е, нали, национален шампион, да, някакъв път и мисля, че е балкански шампион. Значи той е един от хората, който е много брутален, защото е почнал тренер, когато хората се отказват. Да. И той, мисля, че последният матч беше на 40 и няколко срещу мен. И то стана така, значи ние тренираме заедно. В смисъл, той ми беше тренер, но играхме в една същата лига, но на същите килограми. И аз бия, той бие. И по едно време ми се обаждат на мен, нали? Да, ние даже бяхме в залата тук в академик. И ми казват, нали, че играе с него. И аз казах, въобще има занимателен, аз си играм с тренера и затвори. И после се обажда на него, той вика, чакай, нали, ще говори. И ние седиме на скамейките. Кигло с тренер, това, не? И аз, какво да кажа, смисъл, някой ме е супер тъп. И той вика, виж, ако не играем, ще спра да не каят, нали? Няма да ни плаща. Нали, и трябва да играем. Вика, дай така ще го направим. Значи ще си играем, ще се бием. Обаче, ако, нали, някой от нас, нали, упрете кънките, демек, нали, получите, да, да, просто няма да се довършва, да, продължаваш първо в тялото, за може да продължи матч. И така, последният му матч беше с мен. Той го взе тогава, но направихме хубав матч, позбихме се. Добре, нека се върнем пак на тебе. Сега в момента това, което приемаш единствено, е тестостеронова терапия. Точно така, да. Така. Какво препоръчваш за жените в такъв случай? В смисъл... Ами честно казвам, не съм запознат тестостеронова терапия при жените. Знам за актриси, които приемат тестостерон, но в доста по-малък количество, колкото мъжете. Доколкото знам, им помага с либидото, защото са значително ли по... Нали, отворени. Да. И другото, което е, че помага с... със самото увереност до някаква степен, самочувствие и също така с кожата, доколкото знам. Доколко е истина, доколко не, не знам. Просто това съм чувал. Също така знам за жени, които искат, нали, да направят транзишън, т.е. нали, да се станат, нали, мъже, които приемат, нали, доста по-така солидни дози. Травестите, да, мъже. И да, това е това, което съм чувал, но не съм запознат при жените. Как сте? Окей, при тебе как се отразява смисъл? Ами... Да, аз знам, че... Нали, при много атлети, нали, ги я ползват, особено за всички атлети. Е, не всички, защото я забраних и почнаха да я излагат. Ами, аз поне, не го вярвам това. Ми поне в Австралия и в щатите са направиха много чувствителни такива поредица от тестове и си говорят, смисъл. Ами, аз не съм съгласен, защото има естер, има тестостерон без естер, който стои в организма 12 часа.
И доколкото знам, начинът, по който правят тестовете, е, че те плават на рандом тестове и те могат да от всяко време, нали така? Да, значи по принцип системата на WADA е такава, значи ти като, нали, смисъл, това става просто атлети, които са подлежащи на WADA, смисъл професионални атлети и олимпийски атлети, както и някои федерации също го правят, които е интерес да влядат в олимпийски спорт, както в момента е, нали, АМФ, нали, федерация за МФ. Да. Значи те регистрират атлетите към WADA или там местния клон, който е на WADA. И ти имаш една апликация, в която трябва да декларираш, нали... Къде се намираш по всяко време? Не по всяко време. Един час на ден къде ще се намираш. Да. Нашето обикновено е място, където тренираш. Да. А въпросът е, че примерно ако примерно неопределен ден няма да тренираш по това време или просто няма да ходиш на тренировка, просто трябва да дадеш някакво друго, друга локация и място, в рамките на което лечиш си там един час. Нали? Това е правилото на такива атлети, които подлежат на WADA и реално те могат да цъфнат по всяко време. Да. А въпросът е, че ако два пъти не успеят да те намерят, ти банват правата мисля, че за различни периоди не спомнят колко е провинението, нали? Но до 2 години могат ти банват правата за да играеш. Но точно оттам идва скриването, защото да речем те тестват мен, идват един ден, чупят ми на вратата, аз не им отварям просто, това много атлети го правят и следователно те, нали, ми пишат, нали, червена точка и аз знам, че те, щом един път съм пропуснал, ще дойдат пак. Тоест аз ако приемам тестостерон, без естер, който стои 12 часа, аз просто спирам да го приемам, чакам да дойде втория път, тестът ма, супер чист и почвам пак да го взема. Това не е моя да лъжи система. В смисъл, щом аз имам акъла да го направя това, представи си атлетите на най-високо ниво. Е, със сигурност. И да не говорим, че има и други неща, които могат да се взимат, които отново напускат тялото сравнително бързо. Има един филм с Ланс Армстронг, в който мисля, той е по действителен случай, как е лъгал от самите тестове. Силно ти поръчвам да го гледаш. Да, съм го чул този филм, да. Не съм го гледал. Наистина е невероятно начинът, по който са минали тестовете. Въпросът е, че те в момента има проблеми с самите тестове, защото те са ужасно чувствителни и почват да дадат някакви мисъл прекалено чувствителни резултати. Значи, примерно, имаше проблем с кофеин, в смисъл, те ловят кофеин, нали? Което, нали, по принцип, реално то не е допинг. Допинг, нали, то трябва да ти излезе положителен допинг тест за кофеин, ако примерно спиеш 8 чаши кафе. Да. Например, по това не би трябвало да тестваме, но те сега с... поне постоянно, нали, ги апдейтат и ги правят все по-чувствителни и по-чувствителни, примерно и гърмят атлети, примерно, които са за кафе, нали, което е малко... Сега тъпо е сега, някои хора просто си пият кафе. Ами аз не мисля, че те гърмат за кафе. Лично мое мнение. Защото естествено те няма да, ако ги фанат с повече кофеин, те няма да изленят и да кажат: ами да, аз просто изпих няколко кафета и така се получи. В смисъл, те са наясно колко могат да приемат. Мисля, да тези хора имат екипи, които ги съветват какво да приемат. Не, това е за професионалните олимпийските атлети. Да. Но аматьорския ММА, който, нали, не е професионален спорт, това отдето са хора, които са под 20 години, не сте не могат да се подлежат такива екипи. Става просто, че приятел... Да, но имат интернет връзка, нали така? Е, да, не, ма... Да, но някакси си е много... Значи много малка част от тях реално има спонсори, в смисъл те си аматьори. Да. В смисъл някои от тях, да, действително могат да го правят, в смисъл има някои, нали, които са световни шампиони няколко пъти. Да, те имат спонсори, те реално са аматьори, които обаче тренират много професионално. Но и голяма част от тях, нали, просто не могат да се позволят. Те са хора, нали, като прямо ученици, които си бачкат и така нататък. Нищо, че, нали, са си добри и играят, нали, на световни. То се е по-добри и по-добри стават турнирите. Но става просто, че някои могат, но някои просто не могат да се позволят. Ами, истината е, че тестостерона, да речем, дам просто пример с тестостерона, той е сравнително ефтин. Не за тестостерона, самия екип, нали, ти програмира и да ти помогне реално да извоеш. Да, това, което се опитвам да кажа, е, че тестостерона е сравнително ефтин, да речем, за целия месец ще излезне между 100 и 200 лева, според зависи какви дози взимаш. И естествено, нали, казваш, че самия екип е доста скъп. И, например, аз съм помагал на хора да минат тези допинг тестове. Защото преди се занимавах с това, тренирах хора. Имах няколко клиента, които се състезаваха, нали, в федерации, които биват тествани. Кои спортове? Силов трибой. И аз съм им правил цикли, така че да минат тестовете. И да речем, аз не съм от скъпите екипи, в смисъл те са ми плащали, да речем, нещо в рамките на 200-300 лева.
И да речем общо всичко, цялата подготовка, нали, с това, което съм казал, как да минат тестовете и самите медикаменти, ми взема 500 лева, което не е някаква шокираща сума. И мисля, че повечето хора, които, нали, имат надежди да станат, нали, добри в спорта, биха ги дали тия пари от раз, без никакъв проблем. Мисля, че престат от закуски, как се викаш, и ги дадат. Така че не е толкова трудно да се минат тия тестове, според мен. Еми, цялото... Като всяко нещо. Вижте, този въпрос е, че спортът не е така. Те измислят нови правила, хората измислят начин да ги... Така е, така е. Аз мисля, че допинга трябва да бъде цяло одобрен от самите федерации. Защото така или иначе не могат да го спрат, поне да ги пуснат, нали, хората да взимат каквото искат. Но аз би го направил по малко различен начин. Могат да взимат всичко, стига техните кръвни изследвания да са перфектни. Защото, например, сега те, нали, минават самите тестове, но заради нещата, които правят да ги минат, те си вредят супер много на здравето. И, например, ако го направят по такъв начин, че ти да си перфектно здраве и мога да ползва всичко, те дори да искат, няма как да прекалят с тях. Разбираш? Това мисля, че е по-добре за самите атлети и по този начин като цяло ще е много по-лесно да предупреди хората да използват прекалено допинг и да си навредят в бъдеще. Защото все пак идеята на спорта е, нали, дълголетие. Е, много е това, кой кажеш. Защото те, например, да паднат в категория, взимат дуаретици, които са ужасни. И, например, в последствие след години хората казват, нали, че имат проблеми с бъбреците, така нататък. И всичко това е най-вероятно допринесло за този проблем, който имат. Еми, то се зависи, ако момента има други начин. Да бе, той винаги ще има всякакви начини, но... Ти самия взимал ли си диуретици? Диуретици не съм взимал никога. Никога. Винаги ми е било страх от тях. Винаги ми е било страх. Не, то не само за категории, това е за начин, по който изглеждаш, защото той изглеждаш релефен на цепи. Много хора взимаха диуретици, а така да изглеждат добре, и смисъл. Дори и сега си върви това с чай от бреза, си се налива... Е, не, чай окей. Okay. Това аз говоря за сериозните медикаменти, които... Той кафето е диуретици. Да, той кафе, то много неща са диуретици, но всъщност говоря за силните, които наистина ти ако изпиеш три хапчета и това ще те изсуши напълно. И, например, хората получават крампи, имате прави, че мускула е, да, в смисъл сърцето е мускул, и ако се обезведниш до, нали, много голяма степен, има шанс и сърцето ти да крампира. Изготвяш ли хранителни режими по вече момента? Вече не. Вече не искам да... Но да... все още те търсят, не? Да, търсят ме, но не толкова колкото преди. Защото спрях да говоря толкова за фитнес и като само натурално хората спряха и да питат. А за какво говориш? За живота ми? За живота ми! Това е просто... Това е нещо, което се гледа. И хората постоянно му нападат. Развали си канала, вече не даваш, нали, стойност на информация, как преди, нали, даваш информация за стероиди, хранене, добавки и така нататък. Но всъщност, ако сега скача едно видео, което давам стойност на информация, ще има една четвърт от гледането, които има в блоговете. И, например, сега се питам, ако ти имаш възможността да изкарваш 5000 лева и 1000 лева, кой би избрал? Да бе, ама им преди, че той е същия начин, просто това, което снимаш е различно. Така че за мен няма никаква разлика дали снимам информативно видео или влог. Да. Доколко дисциплина ти отнема да ходиш с... Да, с камерата. Ами, много е трудно да свикнеш, а и другото, което е, че хората в България не са много, как да го кажа, приятелски настроени, като видят някой с камера. И, например, като ти е някъде, например, на автомивката си мия колата, аз си снимам, нали, как си мия колата и всичките хора около мен са спряли се всичко и просто ме гледат така. И което е много некомфортно и някой даже, нали, имаме, мисля, тук е, хората не са, например, имат някаква нелегална дейност и си мисля, че са едно аз нарочно си искам да ги снимам, да ги натопа нещо и хората си вали да се карат с мен и такива работи. Така че е малко трудно, но гледам, че хората свикват се повече и повече с това, с камерите. Значи, знаеш какво се забелязахме ние през смисъл, защото сме живели на много различни места. Значи в България хората са много суетни. Смисъл, ние тук, примерно, ти се обличаш да излезеш на центъра,
Да. Някакви такива ради. Примерно, специално в Австралия, това беше едно от нещата, които ме много кеш, може си супер писюрко през цялото време, никой не го интересуваш, нали, как си облечен, какво правиш, защото тя култура там е някаква сърфиска и смисъл, ти може да си някакъв милионер, ма си ходиш някакви шорти и ботник, да, и си се суркаш там, си ни джапмаки и това. Докато тук, нали, ние сме много суетни. Смисъл, има значение, нали, как си облечен, нали, като отиш, нали, да се срещнеш с хора. Което там го нямаше и на мен беше много такова разговарящо, защото аз, в принцип, нали, ме мързи да се занимавам с такива. Аз като живеех, аз съм живял в Испания и в Англия. И в Испания пак е така, в смисъл там има малко, нали, в смисъл по-малко е суетността, отколкото в България, но пак има до някаква степен. А доколкото в Англия я нямаше както в Австралия, аз съм ходил до магазина с тениска, която е скъсана, на петна, и никой не ми обръща внимание. А доколкото ако отида по този начин в магазина България, мисля, всеки ще ме гледа с едно само друго планета. Отделно, че там не те дискриминират, прямо ако си облечен прямо по някакъв такъв. Не, никой не го интересува. Ти може си влез с работни, да, няма проблем. Ти щом работи, значи всичко е окей, не. Да, бе, никой не го интересува. Но, докато прямо тук някакси не става смисъл, човек като е такъв усуркан или прашен или нещо и все едно, нали, да, някакъв е различно отношение. Което е, нали, странно предполагам за хората отвънка, но прави впечатление, нали, когато си живял някъде друга ден, че това си го имаме тук, нали, съдим много по-външни. Да. А, например, в Лондон има Nando's, не знам дали в Австралия имате Nando's. Да. Да. И това е нещо като хепи тук в България. Да. И, например, съм бил в Nando's и идват работници, идват, нали, хора, които изгледат пократително и сега да ядат, никой не ги гледа, никой не ми обръща внимание. Ако някой отиде така в хепи тук в България, ще го изгонят. Те даже няма да го пуснат в заведението. Което е нелепо, ама... Ми не, там логиката е, че ти ако работиш, значи имаш пари, което не е проблем. Ма това е важното, да се разраства бизнес, в смисъл, в това значение има кой с какви дрехи. Абсолютно, но тук го имаме това нещо, да, и просто е така. Като говорим за дрехи, какви са дрехите по време на тренировка? Ами аз съм спонсориран от една компания, Благодарещ, и с цялата им предоставят дрехите. Така че винаги сме с техните дрехи. Удобни, неудобни ли? Ами те са удобни, ай, хубавото е, че аз мога да си избирам, прави, че, нали, аз съм и спонсори. Така че имам цял гардероб техни дрехи. Добре, какво предпочиташ? Ами не харесвам потници. Начинът, по който изглеждаш, потници, клинове или... Ами не харесвам да бия на очи. Като бях по-малък, го харесвах, вече не го харесвам. Например, като бях по-малък, носих изрязаните потници. Направо, мисля, аз едно бях гол. Наистина ходих с такива потници, къде са такива... Да, как... тънките презрамчици. Да, тънките презрамчици, да. Тънките презрамчици, такъв... Ти писаш си го с такива потничета сега и с клинче, примерно, такова. Не, клинчета не са носи. Не, минамовата на тия баткинските потници. Да. Не помня ясно как се казваха. Всъщност с тях ходех и си взимах такива по-големи и то самите презрамки бяха толкова дълги, че наистина мен тялото им беше гол до пъпа. Реално само презрамките стояха. Да. И като малък, нали, така тренирах и с времето все по-малко харесвах да бия на очи и може би от 2018 някъде спрях да нося такива работи. И винаги стенска. Ти ми каза, че не си състезавал заради генетиката ти. Коя, да, част от тялото ти не харесваш? Ами, аз не харесвам това, че раменете не са ми достатъчно широки и талията не ми е достатъчно малка. В смисъл, аз имам широка талия, самите рамена натурално не са ми широки. Например, сега изгледат, нали, окей, но това е, защото имам доста мускул по мен. И, например, аз бях наясно още, когато започнах, че нямам генетиката, нали, да стана шампион. И цяло бях решил да се пусна състезание по-рано тази година, но в последствие прекратих подготовката. Мисля, аз го правих за канала, защото това беше процес, който снимам. Както казах, нали, снимам процеса по този начин, хората започват да ме следят, нали, абонират се за канала, това помага с разрастването на канала. То беше по-скоро бизнес, цяло да си разрасна, нали, канала, отколкото, нали, да отида да спечела нещо и като цяло надеждата, че ще стане нещо, ще стане културист от мен. Иначе просто нямам генетиката. Мисля, аз мога да трупам много мускулна маса, самото ми тяло е предразположено да стане много голямо, но отново, каква файда имам да кача още 30 кг, да си сипа здравето и само да ходя да дам пари там и да не печела нищо цялата. Не, ще успееш да се справиш с
психологическата част от качването на килограмите. Един от епизодите говориш за това. За кое? За колко е трудно този период на покачване на мускулна маса. В смисъл, че се качват и мазнини и за всички хора е трудно. По принцип. Ами, например, аз съм го правил по различни начини през годините. Правил съм го като ям всичко, което видя. Да, изглеждаш дебел, не изглеждаш... Да, и накрая не мога да кажеш дали си качил мускулна маса, дали не си. И иначе, възможно най-добрият начин, по който съм го правил, който съм го правил само един път за жалост, е, че просто качвах чисто. Тоест, имах съвсем лек калориен излишък и от тия 6 кг, които бях качил, може би 3 кг бяха мускулна маса, който пак си е доста добре. Защото последните, другите опити, които съм правил, които съм ял всичко, което видя, съм качвал по 10-15 кг и пак са били 2-3 кг мускулна маса. Да, а после глада, който трябва да преминеш да ги спалиш. Да, е ужасяващо. Да. Знаеш, си оправил за канала, ти като се структурираш видеята, да. В определени периоди гониш ли една тема или просто в смисъл, който ти дойде? Ами... Мисъл, имаш ли някакви такива периоди, в които правиш някаква тема, в смисъл на определено нещо, където разгледаш и после трябва да приключи нещо друго или просто каквото дойде за деня? Ами първоначално, когато започна канала, идеята ми беше фитнес. Мисъл, това беше цялата идея на канала. Впоследствие осъзнах, че фитнеса не се гледа. Тоест тези информативни видеа, които не се опитвам да научи хората да тренират правилно и да се хранят, максимум мога да достигна до 10 000 гледания. И си казах, че аз целя по-високо и оттам започнах да снимам влоговете. Мисля, нали, снимам всеки ден живота и впоследствие, нали, свикнах с влоговете и сега по-скоро се старая всеки ден да правя нещо интересно, да мога да го снимам. И нямам някаква определена структура за какво ще качвам и какво няма качвам. Постоянно мисля различни неща да снимам. Например, утре ще ходя в новия ресторант на Арнолд. Мисля, това е нещо, което, нали, ще снимам. И като цяло гледам във всеки един епизод да вкарвам 2-3 неща. В общи линии това е цялата идея и вече зависи от спонсори. Тоест, ако някой от спонсорите ми се свържи с мен и ми каже, хей, трябва да направиш еди какво си, еди що си, и аз гледам някакси да го вмъкна във видеята или като цяло да снимам видео, което да обхваща темата, която те искат да, нали, да обсъдят. В общи линии това е начинът, по който си структурирам видеята. А има ли момент, в който имаш такъв зациклен смисъл, който още снимам днес? То никога не спадам в тази точка, която... Защото, нали... е трудно да мислиш всеки ден нещо интересно според мен. Аз имам, в смисъл, аз винаги, когато ми дойде идея, записвам. И, например, сега в тетрадката вкъщи имам 40-50 идеи за видеа, горе-долу. И това, което правя, че ставам сутрин, виждам, нали, списъка, и като цяло решавам кое е подходящо да бъде снимано днес. Например, ако времето е хубаво и имам идея за нещо, което мога да снимам навънка, го снимам този ден. И като цяло, в смисъл, имам идеи за всеки един различен ден. Ако, например, пътувам до Пловдив, ако пътувам до Стара Загора, наистина имам за всеки един град в България идея, която мога да снимам там. И също така съм с времето се запознах с хора, в смисъл, нали, чрез социалните мрежи, които съм поканил на различни места, някои имат ресторанти, други имат фитнеси, например, ако хода в Ямбол, ще посетя ли коя си фитнес зала и там ще снимам влог. Цяло така ги формулирам. Да, т.е. ти си имаш определен списък с идеи, който си го поддържаш и апдейтваш, нека ти дойде нещо, което на... Да, и всъщност... Да пишеш и по-според възможност да си... Да, точно така. И вече, всъщност най-добрите идеи ми идват вечер, някои даже идват докато спя, например, се събуждам и ми идва идея от нищото. И тук в София нямам бяла дъска, но в Пазарджик имах една бяла дъска точно където ми е леглото. И, например, ако се събуда и ми е дошла идея, ставам, взимам фломастера, пиша го на бялата дъска и лягам да спа. И аз го правя това сънен и много често се е случило, нали, събуда съм сутринта и гледам бялата дъска и въобще не си спомням, че съм ставал и че съм писал нещо. И въобще не разбирам и какво съм написал. И в последствие на деня се сещам, нали... Но като цяло, да, каквото ми дойде на къла, гледам винаги да го запиша. На секунда, защото иначе го забравям в повечето ситуации. Аз имам страхотна идея с теб. Добре. Не съм приключила с теб в
със самия подкаст. Те първа имам идеи с теб, така че ще си ги запиша в моята тетрадка и ще бъде за бъдеще. Ама то като цяло е добра идея винаги да си записваме идеите, защото понякога най-добрите идеи ни идват в части от деня, в които сме натоварени, като цяло, например, в кухнята, тук като готвиш. И ти продължиш да готвиш и забравиш тотално, а всъщност тази идея, която ти е дошла тогава, може би е нещо, което ще ти промени живота драстично. Защото някои от идеите, които съм имал за канала, например, поредица Натурален или не, която нали, обсъждах дали някой е натурален или е взимал забранени субстанции, между това ми дойде докато готвех. В смисъл, сега се сетих, бях в кухнята, готвех си пилешкото за деня и изведнъж защо да направя поредица Натурален или не, както правят в другите държави. И на другия ден снимах видеото и тази поредица ми донесе, мисля, че около 5000 нови последователи. Да, има причина за това. Реално добрите идеи ти идват, когато оставиш мозъка просто да си работи на самотек. И то за това се получава това, което примерно работиш някаква така работа, която не е на това, ще примерно готвиш си или примерно си тренираш или нещо такова. Аз съм голям фен на записването и аз винаги имам тефтерче в мен и такова неща, които ми дойдат като идея, които трябва да правя или такова си ги записвам, защото постоянно ми идват някакви неща. И то ще идва в момента, който правиш нещо друго, да, което няма да, нещо точно така, точно така. Стенето, просто си оставил нали, мозъка си такъв на айдъл, такъв да си цикли, то и в един момент идват такива неща, става като спиш, нали, и така, но кофта на тия идеи, които ти идват, когато спиш, които са доста добри, защото не тогава мозъка ти е най-нагостта да намира, е, че то ти минава през главата в полусъница, и ти заспиваш и после изобщо забравяш, нали, че това нещо се е случило. Или примерно събудиш и кажеш, имах някаква много яка идея, какво беше и изчезва. Да, аз затова винаги записвам. Мисля, ако се събуда и ми е дошла идея, директно ставам и го записвам. Или друго, което съм правил е, взимам си телефона и на първия човек, който съм писал последно, пускам гласово как говоря, нали, самата идея, оставам телефона и записвам. И много често се случва, нали, събуда се и те ми после ми пратил, те въобще не разбират. И аз просто бъркал съм се и така. Аз съм окей. Някои други въпроси нямате ли? Кажи ти. Ами не, аз нямам въпроси. Мен просто... добре, какво... Мен ми е интересно, какво ви хареса в Австралия, че решите да се преместите там? Ами човек, то стана супер рандом, защото... Защото аз искам да я посетя, така че... Сега не бей. Не, сега няма, точно сега няма как. Всичко е за подкаст. Подкаст и свободен разговор. Този въпрос беше, че стана. Ние пробвахме и стана. Беше не трудно да е било някаква адска цел или нещо такова. Решихме да пробваме и то просто се случи. А защо Австралия? Ами, ще кажа, значи ние имаме идея евентуално за Канада. Да. Но студено там. Или Австралия, обаче, защото Австралия е някакво странно. Такой е по... И смисъл, то е смисъл от късото от света и някакво различно. Да, то е на другия край на света, да. Да, тези дома, самите си го наричат The Land Down Under, смисъл. Или Ос, му казват, като нали, страната Ос. Да, да, защото е много различно и смисъл е странно. А ние понеже нали, сме пътували много и покрай спорта, и покрай моята работа, и сме били на много места и така и така ще се... Нали, когато решихме тогава да емигреме, да се местим, решим да е някъде, където е супер различно. И то така се случи, че там е най-различното. Отделно, че беше лесно, защото нали ти казах, че променихме идея за Канада, само че там трябваше да учим френски, даже бях започнал да учим френски. Обаче, мисля, то отнема много време, а примерно ние английски си знаем, нали? Аз съм работил с английски дълго време. Нали? И там просто се оказа, че е по-лесно тази гледна точка и почнахме и то тръгна да става и то знаеш, нещата поне да тръгна да става, то просто те увлича и в един момент нали се окажа там. А истина ли е това за животните, защото мен това е нещо, което мисля? Защото нали има, мисъл, например, съм виждал видеа, в които има змии, гущери в къщите и така нататък. В Австралия има възможно най-странните животни също и самото отношение е много странно. Значи, примерно, в Австралия всички животни те бият. Те просто нямат уважение към хората. Примерно, тук, като как си те бият? Ами, така, смисъл, тук, като си вървиш в гората, всички животни бият от те. Да. Там обратно, ти като влезеш в гората и животните просто те бият. Те нямат никакво уважение за хората. Има и прилепи, които са те им казват летящ лисица, защото той е точно голям като лисица, само че и прилеп, той е толкова голям. Okay. Мисъл, примерно, тук,
прилип от метър, нали, дълъг самия прилип, като разпее крила, той е голям. И смисъл, те живеят на едни дървета, които са високи точно колкото си ти. Примерно, те ти висят, нали, на нивото на главата. Да, бе. Което не е проблем през по-голяма част от годината, защото те живеят в града, смисъл, те ги интересуват, че минават коли покрай тях, че минават хора, смисъл, те просто това не ги впечатля изобщо. Обаче има един момент в годината, който имате там на жизнен период, който става супер агресивен, като минеш покрай дръвчето, което е първо някакво такова, както са тук ябълковите дръвчета, да, в езера. И то те бие. И приляда е битка в прилеп и той е супер хора, защото примерно ти си вървиш и по нови време идва някакво броен прилеп и почва да ти бие. Мотаретка електрическа, човек, смисъл, и това ми пушенира. И ти минаваш покрай дръвчето и това се те напада и повече си те бие. Може да бе доста ме биха и... Да, тебе те биха всякакъв. Макпайовете ме биха. Има и ни сфраки, само че там, защото климата е тропически, нали? Да, много е топло, да, и много важно, животните са огромни. Значи, първо, там ще сфраки са големи, колкото тук ще на кокошка. Той е огромна сфрака. Той е сфрака, да, но е много голям. Те също те бият. Защото първо, че отделно, че те са, те пак така, по принцип, нали, не са проблем, да, особено проблем, нали, като, нали, като живеят, да, но като им дойде рождителния период, значи тия гадове, те са нашите яйцата на земята, нали, където има трева. Но въпросът е, че те си избират, възможно, най-неподходящи места, защото те, казвам, нямат никакво уважение към хората и примерно ти, ако имаш някакво дворче и примерно, то си цъпне яйцата на средата. Обаче в този момент, като си снесе яйцата, това става негова територия и ти като влезеш там и те би. И въпросът е, че те като те бият, те са много гадни, защото може ти откъсни ухо, да ти извади ухо и така нататък. И още взето хората там, нали, като, нали, в този период, нали, като видят Макпай, значи, примерно, и то не е голяма територията, примерно 5-10 метра, нали, около връз там, и смисъл, да, те си обикалят и ти си, като го видиш там, и просто не влияш там, защото знаеш, че бие. Кенгурата те бият, и те бият те бият много, много, много грамотно, в смисъл, те ритат, буксират, те душат, те. Мравки ме хапаха. А, мравки ме хапаха и мене, да. Има и ни мравки, значи те са два вида гадните мравки. Зелени и червени. От мене хапаха зелени. От мен червените. Зелени и червените са много гадни, да, защото те, в смисъл, те прави обрив, който избива, нали, направо на екзема. В смисъл, те са много гадни, много отровни. А мене хапаха зелени и те също много парят и той е много гадно, защото той е някаква такава трога, която все едно отвътре ти гори. Mm-hmm. Смисъл, мен влазиха по кръка, играехме нещо в футбол, играехме. Какво? И настъпих на такъв мръвоник. Да. То не е някакъв впечатляващ, да, мръвоник, да видиш. И полазиха ме и аз по много време усетих, нали, че нещо ми гори. Mm-hmm. Даже мисля, че съм се опарил нещо. И погледам, ли са ме нахапали, да, това мравките и боли страшно. Отделно, че сега, нали, по градовете не е толкова проблем, но примерно, нали, по тия по-земеделски район, там зми, да, и всякакви други. Байрон Бей ни изкарах от водата, от океана заради акула. А, да, това си е, това се обичаме там. Да, като... обичаем. Те, защото ги тагват, нали, с такива, с... Тапчета с номерца. Да. И с радио. Кой ги следят акулите? Mm-hmm. И прямо като дойде към плажа, мина, нали, хеликоптера, нали, гонят хората от водата, нали. Нас един път ни се случи. Мисъл, бяхме на плажа. И ти идват с един хеликоптер, ти е спъстрил по висок говорител, нали, си знаеш всичко, знаеш си, само гледаш перката, как ми дава по това. И си ще чак... електрическите медузки, мамей. Да, друг сезон, в който има... Вие му отказахте от Австралия. Не, то, виж сега, то така звучи, ама то свикваш, ръвеш и смисъл си знаеш, нали, и се пак... Да, се знам дали ще му прежива и ако му бие един прилеп. Аз, нали, там като, нали, колежа, като карах, то си имаш час, с който те инструктират, нали, как да реагираш, какво правиш, нали, с всички, да, да, тия животни, защото съвсем спокойно може да дадеш фира. То между другото с тия медузки, къде е в Казилина, те са едни големи, колкото примерно монета от едно левче, обаче са сини. Да. И то реално водата почти не се вижда. Да. В смисъл, толкова е водата, няма как го видиш. Това нещо. Обаче, това нещо има едни пипала, които са 50 см. Значи тя е толкова медузка с 50 см пипала. Да. И това, като че се лови около кръка пипалата, те са едни желирани такива, нали, медуза. Обаче не мога го махнеш. И това пари ужасно. И най-добрият начин, нали, да спреш парането е реално да се препикаеш. А, и другото, ако беше паралитичните кърлежи. А, да, има кърлежи. Значи там от живота има възможност най-големите изводи. Да. Има паралитични кърлежи, които прямо кучат като нашото, което прямо под 15 кг, могат да си го убият. Mm-hmm. А иначе смисъл от тебе, ако те охапи, смисъл може просто да Те парализира. Смисъл, издърваш си кака и чакаш да ви. И много, много такива странни работи има. А другото, едно от най-опасните неща е каменна риба, stonefish му казва. Той е една риба, обаче тя самата риба има една така
Той е все едно носи черупка, вече да. Много странно за риба. Mm-hmm. Мисля, риба, която е с така черупка, от която изтърчат това, да. Перките, отгоре обаче има един шип. Mm-hmm. Това нещо, ако го настъпиш, може да не бързо да излезеш от океана, ще си умреш, защото е нервно паралитично да отрова, влия в тебе и си отиде да си чао. Иначе е много красиво. Не, въпросът е, че трябва да знаеш на кои места кога може да си ходи още след. Проблем с тия, има и други медузи, които са подобни на тия, само че те са като едно мехурче. Mm-hmm. Виждал ли си такъв плавателен мехур на риба, който с едно балонче? Не, не мога се. Представи си едно балонче, такова продълговато, пълно с въздух. Окей. Okay. И също има пепела. Да. Е, това също може да те уби. И това общо взето всяка година дават фира на някакви азиаци, защото те обикновено го съобщават това нещо по радио, по телевизия. Нали? През това време, че се излезе тия, те му казват ботълфиш. Но то си е медуза. Mm-hmm. И по това време не се ходи, нали, не се влиза в океана. Обаче всяка година има някакви азиаци, които вият празен плащ, казват, е баси кефа, няма никой. И се набият вътре и се оплетат в тия работи. И дават фира постоянно. Не знам, аз. Мен това би ме спряло да отида там. Еми, вижте, то са много такива истории, но не е чак толкова много да усрещаш за днес, веш. Но просто прямо сега Иляна е биха, и мен ме е бил Макпай. Те мразят мотор и колела. Добре, няма кара мотор, като я в Австралия. Ами аз карах мотор и даже смисъл един път карам си мотора и смисъл нещо ме удря по каската. Ама се едно някой фърля камък по те. И аз спирам и гледам кой е фърлякан, само по едно време гледам това, тая гад, нали, пикери, пак да. Пил, тиши в каса и викам, добре, че съм с каска, защото това... То си те удря много сил. Да, предполагам. То си е тежко. Та, щото аз съм гледал много видеа и винаги съм искал да говоря с някой, който е живял там, нали... Макпайът съм много гаден човек. Ти може да гледаш Макпайът такси, как нападат хора, смисъл, то си те би. Къде още сте живяли? Ами, значи, аз не съм стъпвал само на Африка като континент. Да, Африка сме. Да, е, не, ами ми се хори. Испания, Италия, Албания, Гърция. В Албания живяхме 2 години, в Мексико живяхме. Азия сме били, в Лаос живяхме. В Албания. Аз не можах да държа в Лаос. Що? Той издържа. Колко издържа ти? Ми една година. 2016-та изкарахте. Що не издържа? Ами, вися, значи, в Лаос, аз отивах там да работя по един проект, който аз съм инженер, нали, стоях там водно-електрическа централа. Е, нищо да е това не прече. И сега, като се представиш водно-електрическа централа, тя се стои на най-зачукваното място на Баир, нали, където тече вода. Да. А Лаос е възможно най-изостаналата страна в Азия, защото по време на Виетнамската война те реално ги бомбардират в Камена Терес. Mm-hmm. Мисля, те правят килимно бомбардиране, което означава, че минават самолети пред цялата държава и мисля, бомбардират поголовно цялата територия. И това са го прави в продължение на 8 години всеки 9 минути. Значи ти представи си, живееш си някъде и всеки 8 минути земята ври там. Те минават просто с самолети и бомбардират цялата държава. В резултат на което там няма, просто да ти покажа мащабите на колко жестоко е това бомбардиране, значи нямат бели животни. Бели кокошки, бели крави, бели прасет, просто гена им е изтрит, защото те като видят нещо да се белни, просто бомбардира цялата зона. Mm-hmm. Мисля, просто изтрит гена на животни от цялата страна. В резултат на което хората, примерно там местните, за да оцелеят изобщо, и това го правят американците, за да спрат доставки на ориз от Лаос към Виетнам, нещо, се бият през това време с партизаните. Да. А Лаос е единствената продукция, защото тя е така грана държава, единствената продукция има ориз, нищо друго там няма, защото е по-ниска държава. Те няма достъп. Единствената азиатска държава, която няма достъп на море, тя е по една река, нали, Меконг, нали, голяма река, която тече през много държави, Камбоджа, Тайланд, Виетнам и, нали, Лаос. И в резултат на което хората, просто за да оцелеят чисто физически, те влият под земята, живеят в пещери, има цели градове. В момента там, които са реално са подземни градини, там си има кина, детски градини. Подземни? Подземни, да. Вау. Сега хората не живеят там, но са останали. И те са останали, това е, нали, кога бе там страна, тя е пред, доколко, 300 години. Значи, става просто, че и е много интересно, защото там тая зона, която, нали, работих аз, тя е точно на границата с Виетнам, т.е. е най-тежко бомбардираната зона. И един от
Проблемите там е, че много тия бомби, които са просто и са изсипани на камари, не се експлодирали по време на войната и сега има просто останали, но те са активни. И, но, там те не са ли радиоактивни до... Не, не са радиоактивни, проблеми, че те си гърмят. И там е обичайно да видиш хора без ръце, без крака или с такъв мека ръка, просто да. Останали е станала на сол. Просто от хората, нали, които те ходят да ловят или такова, настъпи нещо и просто гръмне. Ние там, където ни беше, нали, площадка на обекта, нали, изкарахме две такива. А те са едни големи бомби, примерно от тук 3-4 метра самата ракетна бомба, което изглежда като ракет, но вътре е пълно с едни малки бомбички, които са като колкото портокал. И това нещо, ако те го хвърлят, някой случайно това се отваря и тия си разпръскват. Нали? И така бомбадират, нали, голяма. И това е голям проблем там, защото хората постоянно настъпват керати, само пък деца и таки. И проблема беше за Иляна, че мисля, тя не можеш да отиде никъде, защото ти, нали, по пътя, ако вървиш, не е проблем. Обаче, ако се опиш да стъпиш на пътя, голям шанс е да настъпиш нещо така, което е опасно. И това... И тя примерно опитва, сега ще ходя да тичам, и къде ще тичаш гората, ти като ти не И така, и то там, където ние живеехме, нали, в това селце, ние, компанията, нали, за която работи, беше единствената къща в село, всичко друго е бамбука и колиби, общо ето в смисъл склада, всичко е под земята, беше, над земята, примерно гледаш една бамбука, така, щурка. Но аз ходих, нали, тя като не издържа и се тръгна, аз ходих, обикалях, взимам си един нож, един фенер и се обикалях вътре, то си е град. Не, то, в смисъл, да. Никой не го пази, то се влиза от всякъде. И то си е цял град под земята, такъв изкопан, нали? Това е много интересно. Това много обича такива принципи, да обикаля някъде с фанер. Аз винаги сещам за тия филмите на ужаси, как си задаваш въпроса, бре, ти какво правят сега там, нали? Еми да, е такива като мен, какво се връщам. Аз не бих могъл да ходя така. Не. Така да съм пазлив. Окей, как хората, които все още не са те намерили и не те следват, как могат да те следват? Ами... Във всички социални мрежи съм Георги Шишков, така че просто пишете името и ще им ги даде. Ще ми изпратиш линк, кога ще ги даде. Да, добре. Добре, последно въпрос, мисъл преди крайния въпрос всъщност, е това, което ти правиш, препоръчваш ли го на хората да го правят или не? Кое от всичкото? Това с хранене, това с хранене, смисъл, ами... на ден, на това с... Аз винаги казвам, че просто споделям какво правя. Никъде не съм казал, че това, което правя, е правилно или е добре за хората. И ако някой ме пита, винаги давам тотално различен отговор от това, което правя аз. Защото аз съм наясно, че глупостите, които съм правил като малък с стероиди и така нататък, мисля, аз просто съм имал късмет, че не ми се е случило нещо по-сериозно. Ама ако някой друг реши да го направи това, има голям шанс той да се убие. Така че не препоръчвам на хората да правят това, което аз правя. Може ли въпрос? Как се правиш коментарите? Понеже ти имаш някакви доста пиперливи теми и смисъл, предполагам, не, че има доста разрозни коментари или примерно хората обичат да дават мнение. Вярвам, нали, че има доста мнения, които примерно са срещу това, което правиш и как го правиш и така нататък. В смисъл, как се правиш това? Реалити, четеш ли ги, отговаряш ли ги? Първоначално, когато започнах на канала и получахте негативни коментари, много се жегвах. Наистина направо, като прочетех някакъв негативен коментар, и е имало дни, в които не съм спал даже. В смисъл, наистина, влезнаваме толкова подгоре, толкова коментар, че наистина право се дразна, викам кой е толкова, къде го написал. Така виждам, нали, името там, нали, той, който е написал коментар, търси го във Фейсбук, да видя кой е то. И, нали, в последствие разбрах, че всяка една реакция на видео е позитивно нещо. Без значение дали е палец нагоре, палец надолу, позитивен или негативен коментар. Всичко това помага с развитието на самия канал. И т.е. с всеки един коментар, без значение дали е позитивен или негативен, този човек ми е служил 50 стотинки в джоба. И един път като го приемеш това, че всеки един коментар е пари, и теб спира ти пука. Ти реално си дай парите. Да, като цяло, аз даже това, което правя с негативните коментари, е, че ако някой е написал, нали, негативен коментар, аз отговарям по такъв начин, че да го жегна него да и той да продължи да пише негативни коментари. И понякога се е случвало, нали, да изпадам в дискусия с някой и той да ми напише 10-20 коментара там и той без да се осъзнае, той е помогнал това видео да получи повече гледания и следователно повече пари.
ти сега прецак всички хора, които ти пишат гадни коментари, сега ще кажа. Ама не, то... как съм се прецакал. Аз искам да го нахейтя, пак той се кипи. Ти знаеш ли колко пъти съм го обяснявал това на хората в коментарите, които не пишат негативните коментари. Казвам им, че те ми помагат с това и те продължават да пишат. Мисля, те са наясно, че това ми помага. Аз им казвам, ако ти не искаш да ми помагаш, отабонирай се от канала ми, не гледай видеята, не цъкни на тях, блокирай ги. Това е най-добрият начин, по който ти мога да ми попречиш. Дори ти да цъкнеш самото видео, ти ми помагаш. И хората, например, им го казвам това и те продължават. Ай, виж се. Според мен това е, защото това за някои хора да. Е вид разтоварване. Това е хора, които нямат друг начин да си разтоварят негативната енергия, която трупат. И прямо той гледа нещо и прямо изсипе някаква да. Смрад, нали? И смисъл той се чувства и нареди го то. Въпросът е, че то не е начин, който наистина му е разтоварен, защото ти после, нали, добре, ама той да отговори ми или прямо дали той е чувство, нали, жегнал ли си го, не си го жегнал, и те после пак, и то реално става един такъв порочен цикъл, в който, нали, той си хейти и да. То му се връща към него, нали? Ама не е това, аз пожелавам на всички, които ме хейтят, да продължават да го правят, даже да викнат и приятели и те да ме хейтят, защото така изкарвам повече пари. И в крайна сметка, това какво мисли някой си там от Перник или от Ямбол, някакъв 20 годишен, който е на работа и написал негативен коментар, какво значение има за моя живот? Мисля, за мен е важно аз да си живея живота, нали, както аз искам. А отговаряш ли на коментари? Да, отговарям. Отговарям на всички. На всеки един коментар. Без значение дали е позитивен или негативен. Аз го прочитам. Да, в смисъл наистина... Антикът е много време. Ими първи, че аз по цял ден съм с телефона, както всички хора. И за разлика, нали, от повечето хора, вместо да гледам сторията в Инстаграм и така нататък, аз просто отговарям на такова на коментари. Мисля, старая се да си използвам телефона да изкарвам пари, а не да за глупости. Мисля, това е нещо, което цяло ми е цел. Мисля, всеки път, като тръгна да си фащам телефона и тръгна нещо да си цъкам Инстаграм да гледам, нали, безмислени сторията, мисля, да се питам това помага ми ли, в смисъл това помага ли с живота ми да стане по-добър. И ако отговорът е не, телефон го оставя. Да, това е начинът, по който процедирам. Защото имах много сериозни проблеми с телефона преди. Защото е така, забиеш на телефона и с часове. Той е направен, значи той... Да, той е така е направено. Той е направен от инженери и психолози, така че да ти краде внимание. Да, съгласен съм и... И ти не, дори да съзнаваш, нали, ти не можеш да го биеш, защото те просто са професионалисти, които правят това нещо. Те правят, нали, това да ти вземе вниманието. И ти в момент, в който го погледнеш, и в един момент усещаш, че са минали 15 минути. Да. Които просто е така ти изчезна в момента, в който го погледнеш. Или 2-3 часа. Аз наистина съм Това е в кофти случай. Да. 15 минути казвам, докато примерно се усетиш, примерно да направиш тази реакция, която примерно ти казваш, нали, това помага ми или не ми помага. Нали. В момента, в който погледнеш, нали, докато вниманието не ти се отклони, за да може, нали, да влезе някаква критична мисъл. Добре, чакай сега аз какво правя, нали, или какво правих, може да те отнесе много. И също имам, например, не си слагам Фейсбука на главната страница, като цяло го оставам колкото се може по-назад, защото забелязах, че например във Фейсбук прекарвам най-много време. И като самата апликация не ми е пред очите, т.е. не ми е на началната страница, не го цъкам толкова често. И други неща, които правя, че в Инстаграм съм мютнал, нали, да не ми излизат сторията на повечето хора, които следвам. И аз например ги следвам, мисъл да речем 50 човек са имют на сторитата, но съм забравял, че тези хора после ни безмислени сторита. И т.е. колкото по-малко сторита ми излизат, толкова по-малко време ще прекарам там. И като имам само 3 сторита, аз като съм ги гледал и 3-те, колко време ще стоя на телефон? 5 минути. И като цяло всякакви е такива начини само и само да не си използвам телефон за глупости. Да, това е. Задай последния въпрос, не е последния. Окей, значи името на подкаст е The Fight Is On, нали? И още взето един въпрос, който, нали, задаваме винаги накрая, за какво заслужава човек да се бори от твоя перспектива в момента? Ами за по-добър живот. Аз като цяло съм на мнение, че всеки човек трябва да си живее живота по него си начин и начинът, по който си води живота, да му носи щастие и удовлетворение. Защото в крайна сметка това е най-важното. Мисля, всички ще умрем. Важното е да си прекараме добре живота и например много мраза. Мисля, аз бях доста бъзлив преди.
не мога да поема никакъв риск, не мога да обида никой. Цяло бях като повечето хора, така да кажем. И преди колко 3 години претърпях раздял с моя бивша приятелка, за която трябва съобщения. И бях в много кофти позиция. Мисля, нямах пари, бях за смях, какво ли още не. И това беше точката, в която се едно... Аз се промених. В смисъл бях доста травмиран и оттам нататък си казах, че вече няма да живея в страх, както нали, живеех преди. И от тогава започнах да взимам по-дръзки решения, с цел нали, си подобря живота. И, например, сега в очите на много хора аз съм грешния. Мисля, в как коментарите, нали, негативните, че аз съм взимал забранени субстанции, че съм позирал там гол пред камерата, като цяло всеки ме съди, че съм живял живота по някакъв начин. И в крайна сметка въобще не ме интересува, защото знам, че в момента си живее живота, в смисъл по начина, по който аз искам. Еми, не знам, много кефи човек си, ми беше много забавно. Да, говорим. Определено връзката с тебе не е прекъсната. Еми, ние се виждаме с теб почти всеки ден в Арнолда, така че... Окей, мерси ти за време. За нищо, за нищо. Мога се говори. Thank you for listening to the Faisal podcast. Subscribe in your podcast app to receive the next episode. Stay strong and stay safe.